Искам да ти задам един въпрос, върху който най-вероятно никога не си мислил. Колко пластмасови бутилки от перлен препарат изхвърляш годишно? Спри и се замисли за секунда. Средното домакинство сменя бутилка перлен препарат на 2-3 седмици. Плюс омекотител. Това са поне 30-40 пластмасови бутилки на година. Само от едно семейство, само от пране. И знаеш ли какво се случва с тях? Повечето не се рециклират. Отиват на депо, или в реките ни, или в почвата, от която после расте храната ти. А сега погледни това. Една опаковка Blue Mission. Картонена, рециклируема, вътре кърпички, които са напълно биоразградими. 0 пластмаса, 0 бутилки, 0 отпадък, който ще стои на тази планета следващите 300 години. И не е компромис с чистотата. Вътре има растителни ензими, които разграждат меростията на молекулярно ниво. Пера на 30 градуса. Дрехите излизат чисти, без остатъци, без омекотител, без нищо излишно. Не казвам да спасиш планетата утре. Казвам, че следващия път, когато ти свърши перилния препарат, вместо да си купиш поредната пластмасова бутилка, просто пробвай нещо различно. Може да ти хареса повече, отколкото очакваш. Blue Mission. Линкът е долу. Натисни го.